Здравейте! Бях ви обещала преди време, че ще запиша едно кратко видео, в което да ви покажа как измервам дължината на вълната на всеки един обект, но предимно на пациенти, с които съм работила, на активността на чакрите, да ви покажа в процеса на това измерване как изглежда аурата на човек, който все още не е активирал горните си центрове, т.е. четвърта, пета, шеста и седма. Как изглежда аурата на човек, когато душата му е поела контрола и вече имаме така наречената изнесена над слънчевия сплит аура. И как изглежда аурата на човек тогава, когато центровете под шеста чакра прехвърлят своята активност в своите проекции в коронната, в седма чакра. Тогава всички останали чакри се зануляват, в смисъл такъв, че са абсолютно балансирани, не са на минус, не са и на плюс, а седма чакра засиява с цялата си прелест за тези, които могат да я видят или да я почувстват, или пък да я измерят, така както аз. Аз, например, не виждам аурата на другите хора, но мога да я усетя, мога да направя своите измервания и в съответствие с резултатите да се съставя вече собствени изводи в какво състояние се намира този човек от гледна точка на физическото му, на психическото му здраве и дали носи някакви вътрешни травми подсъзнателно, за които дори и не подозира, но които влияят на здравето му. Преди да направя запис на самото измерване, искам да уточня, че аз не съм радиестезист в тесния смисъл на думата. Не боравя с багети, използвам единствено махало. Принципно радиестезията би могла да се раздели на два основни раздела. Наричат едната част от нея физикална радиестезия, а другата ментална радиестезия. При физикалната радиестезия се измерва обект, до който измерващият има директен достъп. Тоест предмет, който може да бъде до него или поне да има частичка от този предмет, която бива наречена свидетел. Примерно искаме да измерим какви са параметрите на водата в даден водоем или в водоизточник. Достатъчно е радиестезистът да разполага с някакво малко количество, дори няколко капки от тази вода, върху която да направи измерванията си. И това е напълно валидно за измерванията на точно този обект. При менталната радиестезия обаче, самият радиестезист или човек като мен прави своите измервания, използвайки свръхсъзнанието си. И тук вече идва на помощ квантовата теория, която обяснява, че всичко с всичко е свързано, че на ниво съзнание ние можем да общуваме не само с други хора и с други форми на живот, но дори и с такива, които смятаме за неодушевени, т.е. не са биологични организми. Аз работя по втория метод. Мога да направя измервания и чрез свидетел, т.е. физикална радиестезия, и съм го правила, особено в началото, когато се обучавах сама да работя с махало. Впоследствие обаче преминах на менталният метод, защото той ми дава възможност да измервам параметрите на мои пациенти, хора, които имат някакъв проблем и са се обърнали към мен за помощ, без те да присъстват физически в дома ми или където там извършвам тия измервания. За целта, за да ви покажа днес как изглежда аурата, когато е яйцевидна, как изглежда, когато е изнесена над диафрагмата и как изглежда, когато е вече
изнесена само в главата, аз мислено ще направя връзка с избрани от мен обекти, за които вече съм правила такива измервания и знам в какво състояние са те. За да демонстрирам как изглежда аурата тогава, когато е изнесена в главата, ще ви покажа как изглежда моята. Защото това за мен е най-добрият личен пример какво постигаме ние, когато се развиваме духовно и вървим по пътя си. Това е най-добрият ъгъл, от който можах да настроя камерата така, че все пак да се вижда диаграмата, схемата, по която измервам активността на чакрите и в какво състояние е самата аура. Тук долу това е скалата, която ви показах в отделна схема в публикация на страницата ми във Facebook, по която измервам дължината на вълната, което всъщност означава и резонанса на Шумановата честота, но на конкретния човек, как той резонира с пулса на планетата. Това тук, тази скала я използвах в началото и по нея измервах диаметъра на радиуса на аурата, но в последствие се отказах да го измервам, защото не се оказа чак толкова значим за съставяне на представа какво е общото състояние на човека. Така, сега всяка една пауза, която ще излезе в видеото, е за това, защото ми е нужно време да се настроя към съответният обект, когато ще измервам. Започвам да измервам обект, чиято аура е с яйцевидна форма и обхваща цялото тяло. Това се наблюдава при хора, които са с първа, втора или трета категория съзнание, според таблицата, която също съм включила в книгата си и която би трябвало вече да сте я разгледали, да се запознати с нея. Това е излъчването, аурата на човек, който все още не е направил пълен контакт, пълноценен контакт с висшия си аз, с душата си, фокусиране основно на физическото измерение. За него е трудно все още да приеме, че съществуват и други нива на живот, че човек е безсмъртен, че има и други финни тела, в които могат да се проявяват различни проблеми. Ето така изглежда аурата на човек, за когото аз казвам, че тя е изнесена над слънчевия сплит, което означава, че човекът е преминал вече като ниво на съзнание, е преминал в четвърта категория съзнание. Душата му частично е поела контрола върху личността, което от друга страна пък означава, че той върви по пътя, който е избрал висшият му аз, т.е. опитва се да спазва, да изпълнява плана, който си е задал преди да се въплати в физическо тяло. Сега вече ще ви покажа и как изглежда моята аура при едно такова измерване.
Ами това е седма чакра. Моята седма чакра и аурата ми изнесена вече в главата. След малко ще ви покажа и как изглежда това, когато разглеждаме една принципна схема на мозъка. Само момент да я намеря. Така. Ето. Това е от един медицински атлас. Така изглежда мозъка ни. Главният мозък, малкият мозък, продълговатия мозък. Сега ще ви покажа каква е активността на моята епифиза. Това е положението. Надявам се, че с тези измервания съм успяла да ви помогна да добиете по-ясна представа за това, което съм написала и в двете си книги, и в Новото лечителско изкуство, и в Мистичният Феникс. Скъпи приятели, това беше всичко за днес. Надявам се да съм ви била полезна с информацията, която споделих с вас и която нагледно ще ви покаже как провеждам моите измервания, за да добиете още по-ясна представа за какво съм писала и в двете си книги, и в Новото лечителско изкуство, и в Мистичният Феникс. Ако това видео ви е харесало, сложете един лайк, абонирайте се за канала ми, споделете го с приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен. До нови срещи!